Здравейте, здравейте, добре дошли в моето видео днес. Днеска ще направя едно бързо ревю на новата ми машинка, с която ще се постригвам това лято. Вчера ония ден си я взех тук по Великден, както се казва, на промоция. Много ефтино я набарах. Отидех по магазините уж да пазара салатка, нали знаете, яйца, салатка, агнешко, кой каквото иска, там има всичко, нали, в магазините има всичко агнешко, обаче сега 20 кинта агнешко, примерно, килото, като вземеш 2-3 кила, 50-60 ля, аз за 50-60 ля, до тук съм изял сигурно над 10 козунака и сега ще имам още козунаци, имам още 3-4 козунака, по един козунак на ден, по два козунака на ден, т.е. имам 2-3 кори яйца, разбирате ли, 20-30 ля за яйца съм дал, и още 10-20 лева за козунаци, аз тук не мога да изям тия работи, разбирате ли? Агнешкото, вземиш малко агнешко, вземиш едно агнешко малко, сложиш така малко там, кой както иска с картофки, с орище, дроп, сърмичка, кой както обича, нали си ги прави агнешкото, мръвките. Кой както иска си прави месото, правиш си месото, хапнеш малко и за много време свърши, разлиш, аз на един път мога да изям едно кило агнешко, аз мога да изям на един път, разлиш, ако седна една хубава плешка или там имаш едни котлети, 20-30 лева котлети, разбираш ли? Тия котлети на едно ядене няма ми сигурно. Ако сме двама човека за едно ядене, разбираш ли? Какво ще ядеш на тия котлети? Тоест, искам да ви кажа, че по принцип месото си е скъпо, особено чисто хубаво месо, нали, качествено. То и свинското е скъпо и пилишкото, нали, гърдите, примерно. Но агнешкото си е особено скъпо, защото просто той чисто е малко, разбирате, крехко агнешко, крехко яришко, крехко агънце, нали, то винаги е било скъпо, защото просто е малко, разбирате ли, и много се яде. Всички ядат такова месо, хубаво е качено. Да не се отклонявам аз за Великден, да ви покажа новата ми придобивка, именно тази машинка. Виждате, нова машинка си взех, с която ще си правя прически това лято, така че гледайте ме в канала, ако не сте ме гледали, абонирайте се, дайте палец нагоре. Аз почвам с разопаковането, unboxing и ревю ще направя на тази машина за бързо. Както се казва, да се кефа, само че тук е запечатано. Не прецених, трябваше да взема една ножичка, ама с този химикал ще маним тиксото. Махаме тиксото, най-обичам да махам тиксото, драги зрители. Новичко, мирише на новичко, густичко. Чистак, барсак нова, махаме тиксото. И виждате машинката, отваряме да видим тримерче, машинка, да видим какво сме си взели. Много ефтино, драги зрители. Ефтинджос, бате, ефтинджос. Книжка с опътване, аз тези книжки не ги чета, нали, книжки хари тример, води са тример. Но аз и с такива са бръсна, разбирате ли, машинка за постригване, тример, много ефтино, бързо, ефикасно, аз това ви казвам, взеха ги правят все по-ефтини, все по-малко. И общо взето е само това, виждате кутията, ето кутията празна, няма никой, виждате, ето така изглежда машинката, тук долу не знам дали ще му видите, ето е така машинката. Те са от този тип много бързи, лесни, по една година, ма карат година-две, ако ме изкара тази машина, аз съм доволен, разбирате, една-две години, но какво и плащаш? Тя се избива на една пострижка, да идиш на една-две пострижки да идиш, тази машина се избива, така че машината е ефтина, ето ги частите, значи тук в това найлония хартия, какво е? Тук в тази хартия имаме, какво имаме? Имаме една приставка, която ми трябва, аз това ви казвам. Тук в тази машина няма нищо излишно. Ето с тази приставка може да си прави някой, ако иска така по-запален, прически разни. Примерно има, вижте тук има милиметрите, нали, 18, 21, 20 мм, нали, 33, това означава 3 санта, нали, примерно 1 сант, от 1 сант до 3 санта, т.е. от единица до тройка мога да правиш машината. Нали, ако не искаш да си жуст, както се казва, ако не искаш да си 0 номер, нали, тук разопаковаме машината, махаме хартията, ето е машината, така изглежда. Това е новата машинка, ето я вижте, готина, черничка, лъскава, тук има още една приставка. Значи на самата машина има още една приставка, която пък си е уразмерена точно от 1 до 15 мм, разбирате ли? 1 мм до 15, т.е. санти половина, разбираш? А тази вече е по-голяма, ако искате по-дълга коса, тук са от 18 мм до 33 мм, т.е. тук вече са 2 санта до 3 санта, разбирате ли? Или как се води. Няма значение да не объркам мерните единици, да стана за смях по интернета, да се излагам, драги зрители, като кифладжия. За да не се излага много по интернета като кифладжия, драги зрители, за бързо ето имаме две приставки. Едната е по-малка, тая е по-малка, виждате, те си по размери са по-малки. Тая е по-малка, тая е по-голяма. Ако искате по-дълго коса прически, тази голямата, ако искате по-къси, както е в моят случай, аз обичам къса коса и си правя къси прически. Ето, от 1 мм до 15 мм, от тук почва другата от 18 до 33. Така че от 1 до 15,
Това е кабел, имаме кабел, който се зарежда, USB, това е кофти от един случай кофти USB, защото сега трябва да търся USB-та, трябва на компютъра да я зареждам. Деца вика, трябва да включвам лаптопа или пък със зарядното на телефона, разбирате ли, само не знам дали ще стане, защото все пак е машинка. Нали, не знам колко ампера е, но то си е стандартно USB, значи имам USB, вижте, аз това викам, вече ги правят модерни, машинката е хубава, новичка, готинка, да ми е честито, както се казва, гледайте в канала мои прически, ще прави изпълнение. Това е машинка съвсем обикновена. Аз по принцип, тя не е заредена, няма батерия. Разбираш, щях да е штракна, ама не е заредена. Трябваше да е заредена за видеото, ама нали трябва да е разопакован. Та имаме бутон включване Power On, Power Off и това е машинка, проста работа. Разбирате, тук отгоре аз това ви казвам, аз използвам това само ми трябва на мен. Тия приставки на мен не ми трябва, аз без приставки действам. Разбирате? Но с тази машинка, примерно тук става по-малката, мога да се заигравам някой път, да си оставам леко коса отгоре. Стройката, да кажем, да се хващам стройката, да не е жуст. Аз обичам, аз това ви казвам, мен ми трябва е това само. Мен ми трябва е това. Твачка ми трябва, за да мога да си се бръсна, нали? Бръсна си брадата, бръсна си косата. Лятно време на терасата, стане малко по-топло, лятно време на терасата излизам и се оправям с машинката. Зимно време банята, деца вика там на огледалото в банята, в онова помещение, дет ми е пералнята, банята. Имаме приставка, малка приставка, имаме голяма приставка, която казах, имаме една четчица да си почистваме машинката, нали? И общо взето са това, нищо излишно. Това ви казвам, лефтин, бърз тример, машинка тример, готинка е, новичка е, колкото изкара. Сега ще я зареда, сега ще я пусна да се зарежда. Ще прочита, нали, тримера, дали ми става с телефона, дали... ще го включа на компютъра за всеки случай, даже сега... Аз това ви казвам, сега докато правя анбоксинга, то това беше, драги зрители. Изкарваме от кутията, показваме, има две приставки за стрижени, има един кабел, това малко ме очуди, че е само с такъв кабел USB, сега имам тук лаптопа е до мен, ще пуснем в лаптопа и да видим дали ще се зарежда, ама то нямам жак тук само HDMI и SATA, нямам такъв жак USB от другата страна, трябва да иде от другата страна, ама става дълга и широка, да си оправя кабела, ще свърша видеото, драги зрители, ще го кача, деца вика, ще свърша, защото днеска е събота, очакваме Великден, в очакването, нали, да се случи хубавия празник да мине и ще почнем и да едем, аз това ви казвам, ще едем и мръвки, кой каквото има, кой каквото си е взел, аз това ви казвам, защото постих, аз този месец постих месо, не съм бърнал, деца вика не за пръв път, сега по Коледа постих и сега за Великден пак си направих един 40-дневен разтоварваща диета, малко пост, та месо не барах, деца вика, месо не съм ял от един месец и повече, месо никво грам. Мога съм се изкушавал, примерно си взема малко кашкавал да хапна, сиренци, млечни, примерно, прясно мляко също спрях и прясното мляко. Един месец не бях барал прясно мляко, мръвки и яйца. Нали, един месец въздържание. Но кисело мляко съм си взимал. Да бъда честен, малко едно кисело мляко някой път може да съм нарушил леко поста. Нали, малко кисело млекце да ме прощава, както се казва. Нали, затова ви казвам, днеска хубав празник се помолим, нали, да видим да празнуваме Великдена. Нали, примерно кисело мляко мое, сирене не съм си взимал, на кашкавал, такива разни от тия моцарели работи, може някъде да съм се изкушил нещо да съм си взел, нали, съвсем честно ви казвам, вечерно време, за да заспивам, за да все пак да възстановявам, нали, защото и тренирам и без месо, без протеин, нали, малко трудно ми идва цялото действие, енергия, сила. И само на салата не става, нали? Това ви обяснявам, че само на марула на салата не става, трябва и мръвка, но понеже като няма мръвка, действаме други. Това ви казвам, сега ще включвам, сега примерно сега като свърша това видео, ще хапна един козунак, леко козунак с кафе, с чайче, нещо, козуначи, едно леко козуначи, до вечера ще гледам телевизията, нали, мисля да не хода и не ми се ходи никъде. Ще видим, може и да излеза да се разкарам, ма не ви обещавам, мога да излеза да се разкарам, да се разкарам из града, аз това ви казвам, наспах се, имам енергия, в настроение съм, снимам видеа, правя видеа, шорцови, лонг шортс видеа, лонг форм видеа, дълги форми, къси форми, машинка си взех да се постригвам, така че съм особено щастлив, развълнуван, да мога да ви споделя тези факти с вас. Ще изхвърлям тук Харти и Марти, каквото има машинката за бързо и направих едно анбокс, едно ревю. Така че, може би следващото ми видео ще е как се бръсна, защото съм станал за постригване. Аз това ви казвам. Имах малко повече пари, тя има 3 години гаранцията. Аз не взех и гаранция даже, колкото изкара, аз това ви казвам.
Забравих да взема и гаранцията ония ден. Това ви казвам, бях се натоварил с турби. Сейвинг там, ама тя тук има, нали, смисъл касовата, ама колкото изкара тази машинка, какво и плаща, тя ефтина, аз ви кажа колко пари съм взел, ще се схваните. Една пострижка, разбираш, за една пострижка избивам. Та това ви казвам, ония ден ставам и се гледам и съм такъв рошав, и днеска пак съм рошав, като спа, нали, и ставам, главата, гръмнал бойлер, тръстика, разбирате ли, драги зрители, и викам, трябва да ходя се постригвам, а тук фризьора и той до нас, ама той париска, деца вика, може ми направи той отстъпка, ама хуй се разправяш, фризьори ти правят прически, там хора, мора, разбираш, и ходят, чакаш, разправи я, разбираш. Абе викам, аз имам една-две машинки, ама са вече такива изхабени, изхабяват им са нощ. Значи на машинките какво може да изстане на тази машина? Или проблем с двигателя, или проблем с двигателчето, или проблем с батерията, или проблем с нощчетата, разбирате ли? Това е проблем. Йок проблем. Взимаш нова машина, йок проблем, няма проблем, аз това викам. И ефтин джоз бате, разбираш, ефтин джоз бате и взимаш чисто нова батерия, чисто нова двигател, чисто джър, 2, 3, 5 пъти, 10 пъти, като ме пострижи тази машина, а тя много повече му постригваше, ми служи във времето, да се надяваме да чукнем на дърво. Брадата няколко пъти, като се оправя прическата, тя си избива парите. 3 пъти, трябва ми, един път избивам. Ако ида някъде на фризьор, на барбер, както се казва, на хубаво да ме направи, за един път избивам. 3 пъти съм тотал избивка, разбираш ли? 2-3 пъти тотал избиване на машината. И вече оттам 5-10 пъти тя ма кара, разбираш? Аз годината 3-4 пъти се стрижа основно хубаво така. През другото време само поддържам, разбираш? Бакенбарчета, вратлето, нали, мостачи, брадичка, нали, само лекичко се оформяме и се поддържаме. Но примерно 2-3 пъти, 4 пъти хубаво трябва да падне, да се обере косата, както се казва, от всякъде, разбираш ли? Така че едни 4 пъти в годината ми трябват минимум 3-4 пъти, нали? Така че това ви казвам, мен толкова да ме изкара една година, аз съм доволен, разбирате ли? Ако ме изкара вече 2-3 години, бонус стейш, както се казва, печелиш. Палец нагоре за моето видео, за моя бърз анбокс. Свършвам до тук, защото имам и друга работа, трябва да ям, гледам телевизия, имам 100 неща да правя. Днеска е празник, трябва да чиста, мисля да ходя да излизам, това ви казвам, нямам сили. Наспал съм се, имам енергия, но докъде ми стигат силите, докъде не, аз това ви казвам, видеа, работи, тоци, моци, енергетика, нали знаете, ние не сме енергетици тук, ама тук вижте и машинката токи трябва, без ток нищо не става. Като няма ток, няма как да си зареда машината, затова сега включвам да се зарежда, пускам и в USB-то, за да я пробвам, да я видя какво става, какво не става. И утре, други ден, утре неделя ще си правя палачинки, така че гледайте утре как си правя палачинки, ще ви снимам, ще ви покажа палачинки си правя утре неделя. Нали, нали, ако он отгоре не реши нещо друго, деца вика да я лядим. Да сме живи и здрави, драги зрители, здраве да ни дава, смирение, здраве, да сме почтени, качествени хора, правете добро, do the right thing, както ви казвам. Ако он отгоре не реши, утре съм решил, аз съм решил утре да си правя палачинки, какво имам друго да правя? Трябва да чиста, трябва да правя палачинки да ям. За пострижка утре едва ли ще ми остане време, трябва да ходя на село, поне аз така си мисля, съм се зарекал утре, други ден, почивни дни, мисля да я до село, да ям агнешко и аз, да усета Великден на агнешко, защото тук само яйца и козунаци. Говорил съм с брат ми ма покани, вика яла да хапниш и мисля да ида да го уважа и него да видим, сега да не се заричам, аз това ви казвам, че много работи са ми на главата. Разбирате ли, кой има братя, сестри, работи, семейство, ангажименти, работа, то почивни дни, аз не съм се спрял, драги зрители, разбираш, то празник почивни дни, аз не мога да се видя в човешката гледна точка от човещината, човещинка драги зрители, разбирате ли, човещинка смаш да лайк батън, турите по един палец от човещинка, сабскребнете за моят канал, помогнете ми да се развия. Благодаря ви за вашата помощ, благодаря ви за вашето позитивно отношение към мен, благодаря за вашите позитивни коментари. Това е за до тук. Едно бързо unboxче ревю, новата ми машинка, ще го кръста така видео, нов тример, нова машинка, Алабала Хайермайер, това е онова за косата, разбира става дума. Така че машинка ще анбокснах и вече, ще зареда сега. Това е моята машинка, се постригвам, гледайте моите видеа и ударите палци нагоре и се сабскрайбвайте за канала ми. Чао, до чуване и до нови срещи!